Добро утро с посвета у нас в 7 сутринта. Европейският парламент дебатира с нощи върховенството на закона и основните права в България. Европейската народна партия изрази подкрепата си за правителството на Бойко Борисов. Очаква се в четвъртък евродепутатите да гласуват резолюция по темата. Комисарите Вера Юрова и Дидие Рейндърс представиха последните заключения от новия доклад на Еврокомисията за върховенството на закона. Юрова каза, че Брюксел продължава работата и по механизма за сътрудничество и проверка, защото има много неизпълнени ангажименти. Германският министър по европейските въпроси Михаел Рот заяви, че германското председателство на Съвета на Европейския съюз много държи на обвързването на принципите на правовата държава и получаването на евросредства. Дебатът в Европейския парламент беше съпроводен от множество технически проблеми. Бойко Борисов ръководи едно проевропейско правителство. Той проправи пътя към еврото и винаги е подкрепял механизма за върховенството на закона. Борисов иска такъв механизъм, така че в България не всичко е перфектно. Пред българското правителство стоят още много задачи, но страната върви по правилния път. Смяна на правителството не се постига с демонстрации, а избори. Редовните избори в България са през март до година. Тогава избирателите могат да изразят волята си. Мисля, че е символично, че имахме технически проблем с микрофоните, точно когато говорим за демократия. Свобода на словото и плурализъм на медиите. Видяхме, че колкото повече микрофони, на които можем да говорим, имаме, толкова по-добър дебат се получава. А този беше много добър и по много сериозна тема, каквато е върховенството на закона. В този конкретен случай и в България. Както казах и в началото, ние ще продължим да работим по механизма за сътрудничество и проверка, защото все още има много неизпълнени неща. Никога не е ставало дума просто за отмятане на задачите. Искаме да видим резултатите и устойчив ефект в българското правосъдие, борбата с корупцията и организираната престъпност. 283 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас при направени 3713 PCR теста. Това е повишение на процента на заразените около 7,6% от общия брой изследвани. Излекуваните са 165, а 930 остават в болница. 10 души са починали за последните 24 часа. Най-голям брой нови случаи има в София 62 и в Пловдив 40. Това сочат последните данни на единния информационен портал. Американският президент Доналд Тръмп напусна медицинския център Уолтър Рийд след 3-дневен престой за лечение от COVID-19. Тръмп използва хеликоптер, за да стигне до Белия дом. След като кацна, махна маската си и позира пред медиите. По-късно се появи и кратко видеопослание, в което Тръмп заяви, че се чувства по-добре от преди 20 години. Благодари на лекарите и добави, че хората не бива да се страхуват от коронавируса. Той обяви, че скоро ще поднови кандидат в президентската кампания. Личният му лекар Шон Конли каза, че Тръмп все още не е на 100% здрав, но подкрепя решението му да се върне в Белия дом. Не му позволявайте да доминира. Не разрешавайте да превземе живота ви. Имаме най-великата държава на света. Завръщаме се. Връщаме се на работа. Ще бъдем на първа линия. Като ваш лидер бях длъжен да го направя. Знам, че е опасно, но трябваше. Заставам отпред. Водя. Никой друг не би направил това. Бурни протести в Киргизстан. Демонстранти превзеха сградата, в която се намира парламентът и администрацията на президента. В ранните часове на деня високите етажи на зданието лумна пожар, а в момента огнеборци се борят с овладяването на стихията. Протестите в столицата Бишкек започнаха вчера сутринта. През нощта напрежението ескалира, стигна се до сблъсъци между демонстранти и полиция. Служителите на реда използваха водни уръдия и шумови гранати, за да разпръснат събралото се множество. По официални данни са ранени най-малко 130 души, сред тях цивилни и полицаи. Потрошени са най-малко 6 линейки. Недоволството беше провокирано от резултата от парламентарните избори, проведени в неделя. От 16 партии, участващи във вота, 7-процентния прак минават едва 4, като 3 от тях са близки до президента Сооронбай Жээнбеков. Голяма част от опозицията се обедини и поиска ЦИК да отмени резултатите от вота. Днес Жээнбеков, който допусна отмяна на резултатите на изборите, ще разговаря с опозиционните лидери. Връщаме се у нас с информация за някои ограничения по пътищата днес. Извършва се ремонт на 15-я километър на магистрала Тракия в посока София. Карайте внимателно. А до петък, 9 октомври, шофьорите е необходимо да се движат с повишено внимание и съобразена скорост в участъка от 149-я до 152-я километър на автомагистрала Струма в посока Кулата поради ремонт на откосите.
Още актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега отново към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, след този топъл южен вятър, какво да очакваме днес? Днес можем да очакваме захлаждане, смяна на вятъра от северо-запад. Общо взето по-топло ще остане само в източна и южна България. Навсякъде друга да са възможни и превалявания. Да чуем подробностите.